Yeah.
Шахин, за тебе съм. Кое е по-сладко сега? Тортата или емел? Емел! По-сладко жената няма да знаете. Нека да поканим и нашите кумове да дойдат тук, за да споделят сладкия момент на младото семейство. Защото това е един наистина щастлив момент и ние ви го желаем да ви се сбъдне. Kadını
Хайде да учаваме Крис и Лато да е кралица, кралица! Здравейте си от Лука! Ah!
Ем кратко. От моята най-добра племеничка, която много ми се залиля, че всеки ден я се полагне и много я обича, Леле. Така, за Мирайчето. Да, за Мирайката. За Мирайката има изненада. Да, от Лелята. От Лелята. Да видим какво е. Я да видим какво е. Все едно, че сме на нова година и дядо Коля да раздава подаръци. Сега полека да говори. Снежанка, не дядо Коля. Снежанка, да. Дядо Коля, да тук. Дядо Коля, да тук. Ама не върху върху. Къде е върху? Ще обръсна върху. Ха-ха-ха, си върху. Да видим какво има тук. Гледа май. Не знам. Ай, ай. Какво има тук сега? Ама май си кръстена ти на Леле си, зато и такъв подарък има. Какво пише така? С много обич от Леля. А, я виж да видим кой има вътре. Мамо, каква хубава снимка. Ама къде е ключето? Има ли ключе? Не, то си така специално направен. Много е хубаво, ето на камерата. И е тук. И тук да пие много вода, защото трябва и пие вода. И тук хубава чаша и на чашата пише за най-добрата племенничка, която я обича много от сърце. Ти е за моята племенничка Мирай. Така. Я ваш. За нахами да работи много повече и да се учи от мене. Гежде? Да видим какво е. Да го кажа ли? Да го кажа ли? Тя ще се сети какво е. Тя ще се сети какво е. Гежде ли ми? Гежим, че не се веди. Да се учиш от нея как се работи, не само психиката да бачка. Али бакалм, отваряй, че гостите са любопитни. Тази ютия парна, дето е за гладене на място, искаш да й кажеш нещо, нали? Да, да се учи три дена с късък да гладя. Кръстницата три дена са изморила да глади и... Да, ми помагат. Ами дай, дай ще помагаш, нали ти и племенник. Той за брат ти ли? Той е специален подарък за брат ми, да видим какво трябва да прави. Гърдин ми, Рамо. Не ли? Вижте, че ти ще... Какво трябва да прави? Да играва с него ли? Отваряй! Я да видим, не отваряй да видим. Че гостите наистина са много любопитни.
Нали си е братче и кръстницата мисли за него, са на гене и ти верди. А, Георги, огене ти не организира явта. Значи, брат ти ще сяда пред телевизора, ще си... Да не е да пие на студена вода само. Супер бяха подаръците, това? Този подарък е специално за Шахин и Емял, да си го отворя. Специален подарък за младоженците. Ама предполага се, че първата рожба ще е момченце, дай Боже. Втората е след 25 години сребърна сватба, да я отворите. И третата бутилка е златната сватба, 50 годишнина. Дай Боже! Бабата е дядо при Абакана. Алла сала пошу персено мара, а? Може и повече от лице. Сега, да си отворите този подарък и да видят какво е да бъде. Ай, отворете си този подарък и да видим, да. Или натискайте на декор Александрово, Александрови, масичката, ако обичате. Да ни я чуем. Thank you.
Gol, Timo!